Това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден на нашите радиослушатели на 105.6 на частите на град София, Радио Европа, новините сега. Поглед към първия гост при нас за студиото, Светослав Бугалински, който е директор бизнес развитие в Хоризонт Иванов. Здравейте, здравейте. И добре дошъл. Добре заварям. Като за начало една визитка на компанията Хоризонт Иванов. Хоризонт Иванов, както предполагам, вече по-голяма част от вашата публика може би е така запозната. Нашата компания е вече почти на четвърт век. Основана е далечната 94-та година, Плевен. В Плевен е седалището. Така, много проекти, ключови, големи и по-малки през годините. Мога да кажа също, че през годините се развихме не само като строителна компания, а вече строително-инвестиционна. Имаме няколко проекта, ключови, смятам за страната, а и за региона, част от тях, в които сме и строител, и инвеститор. Тоест изграждаме и отдаваме под наем. Едни от проектите, които мога така да кажа през годините и са важни въобще за България, спортната зала Армеец, да. Летище София, новия терминал 2005, металната конструкция ние изградихме, произведохме я в нашето дъщерно предприятие МК Плевен, в Плевен и я монтирахме съответно. Олимпийски огън 2014, зимните олимпийски игри в Сочи, редица проекти дори в Русия, поддържаме офис в Москва, може би знаете. Така че доста знакови проекти през годините имаме. Естествено, имахме и трудности. Кризата след 2008-2009, когато изградихме така София Airport Center на Пълен инженеринг. Това е една така много хубава сграда. Беше сграда на годината. Беше сграда на годината. Тишман Девелопмент и General Electric бяха инвеститори. Ние бяхме направихме проектирането и изградихме на базата на Пълен инженеринг сградата. След това обаче така кризата дойде. Ние хубаво, че имахме проекти в Русия по това време. 2012-2013 срещахме трудности, но 2014 насам вече смятам, че вървим нагоре и комбайнът се развива добре. Колко служители към настоящия момент? В момента сме около 400 в двете компании. В производството МК Плевен имаме около 100-120 човека. И около 300 човека сме предимно, нали, строители, малка администрация в основната компания. Която е в Плевен? В Плевен, да. Колко важен е всъщност региона и неговото развитие в последните години и за компанията? Или се съсредоточавате вече и в други места? Така, ние строим навсякъде, не само в България. Имаме опити, редица, нали, проекти в чужбина, опитваме се да влезем и на Близкия изток, нали, на пазари като Саудитска Арабия, Катар, Ливан. В България сме изграждали на много места, завода на Язаки в Димитровград, в Южна България, но винаги, когато говорим за Северна България, има особен вкус, защото ние сме базирани там и смятаме, че трябва с това, което можем да помагаме, именно този регион да се развива. Плевен, Ловеч, Враца, Монтана, знаете, че за съжаление Северна България е по-неразвит регион. В момента преговаряме с друга компания за Враца, за Пълен инженеринг, за изграждане пак на производствено предприятие. Това е нашия афинитет. Ние предпочитаме наистина да не изграждаме шопинг центрове, да не изграждаме жилищно строителство, а нещо, в което хората не толкова комерциалния път. Не толкова комерциално, не спекулативно, а именно производствени предприятия, където наистина хората да могат да работят и това, което виждаме, на какво се е превърнала столицата, да могат част от тези хора се върнат по родните си места. Имаме информационен повод да се тук при нас. Става дума за една инвестиция на компанията Леони, 32 милиона, около 2000 работни места. Да. Така, можем да кажем съвсем спокойно, мащабна като цяло за България. Може би да ви поправя, тя инвестицията е 32 милиона съвместна с нас, заедно с тях. Да. Тоест ние изграждаме в Real Estate, инвестираме в Real Estate, тоест изграждаме, проектираме, финансираме строителството на сградата, която е малко над 30 000 квадратни метра, а те инвестират съответно в оборудване и съответно в човешкия ресурс. Хората, които ще работят наистина над 2000-2500 човека по техни данни от Леони. Което е мащабно не само за региона, мащабно вижте, и за България. Вижте, Плевен е около 100 000 души. Вие може да прецените сам, че 2500 семейства, това е доста сериозен процент. И смятам, че със сигурност регион ще се промени за по-добро.
Как успяхте да, как да, кажа, да докарате подобен инвеститор в региона? При положение, че ние често коментираме за проблемите с кадрите, предполагам, че в района на Плевен също това е вид проблем. Трябва да ви кажа, че за съжаление, за такъв тип компании като Леони и като Язаки, може би Плевен това е последния възможен регион, който може да подсигури толкова така мащабна работна ръка. 2-3 хиляди души. Димитровград, завода на Язаки, не случайно беше позициониран между Хасково и Димитровград, за да могат да бъдат и от двата използвани работна... Да, точно така. И от Хасково, и от Димитровград. В Плевен по същия начин ще бъдат нети хора в радиус от около 30 души, т.е. хора от Ловеч, от селата около Плевен ще могат, ще имат възможност да работят в този завод. Какво да ви кажа? Просто трудно е и трудно е да се привлече един такъв инвеститор да избере на първо място България. Така, с Леони се познаваме от 2013 година, когато така ние ми правихме оферта и се надявахме те да стъпат за първи път в България с техен пръв завод. Ставаше въпрос за Южна България, за Пазарджик. За съжаление, наскоро разбрах, че едва с 2% Сърбия е победила България в този конкурс. Защото не е тайна, че тези компании правят шортлиста, в която най-обикновено, най-чести заподозрени са България, Румъния, Сърбия, Македония. Да. И последно време именно Сърбия е така най-така големия конкурент на България. Но тук е място да кажа, че специално за Леони в момента в Плевен да бъде избран като регион, държавата помогна изключително много. Леони срещнаха подкрепа в лицето на местната власт в Плевен. И смятам, че и ние, колкото и нескромно звучи, също сме подпомогнали малко или много тази инвестиция да стане факт. Така че, най-общо казано, това е нашето призвание. Повече инвеститори, ключови като Леони, в България. Изключваме темата с кадрите, това е ясно, че е сериозен проблем. Къде се работи по въпроса, къде не е чак толкова, вече предмет на сериозни разговори. Какви други затруднения има за това една компания, като вашата, да докара голям инвеститор тук? Затруднения не бих казал, но при всички положения има трудности. Сега аз мога да кажа, че примерно на Сърбия, която, пак да се върна на темата, три завода имат Леони в Сърбия около Ниш. Държавата е така дала изключително сериозна сума, около 30 милиона евро за такъв тип инвеститор, който подсигурява, създава работни места, но те имат около 6-7 хиляди работни места, така или иначе, през последните 4-5 години. Нормативната уредба, така това, че не е толкова позната България като дестинация, но аз мисля, че ние справяме с това. Нашия екип от архитекти, също изключително добри професионалисти, помагат в това отношение. Смятам, че се справяме добре. Тъй като сте заместник-председател и на Българо-Ливанската камера, ще се възползвам от възможността, че сте тук при нас, за да ви попитам и в тази насока по отношение на двустранния диалог между две държави. Ние си коментирахме преди да влезем на студиото, че Ливан е важна, макар и малка държава, важна, така защото е. Тя е по някакъв начин входната врата към целия регион. Ливан винаги е бил моста, и ливанци са били моста между изтока и запада. Ако искате да правите бизнес в Саудитска Арабия, Катар, Иран, винаги би било добре да имате партньори от Ливан. Така, те са много добри търговци. Аз смятам, че в последните години изтокообмена се увеличи и така опитваме се да правим някакви начинания, както Българо-Ливанския бизнес съвет, чисто заместник-председател съм аз, така и Ливано-Българския. Миналата пролет имаше една делегация в Ливан, организирана от нас, съвместно с Търговско-промишлената палата. Очакваме средата на следващия месец на ноември сериозна група компании ливански да дойдат да посетят София. Повече информация ще има на сайта на Търговско-промишлената палата. Всички компании, които български биха искали да намерят потенциален партньор в региона, са добре дошли. Към какво имат интерес ливанците и съответно ние към какво бихме могли да имаме интерес там в региона? Ами вижте, ливанците, те са добри търговци. Значи, честно казано, сферата, която е по-интересна за тях, е именно търговията. Износ, внос,
на сирена, хранително вкусова индустрия, вина, алкохол и така нататък. За нас лично, ако ме питате като, пък, като хоризонт, като компания, ние винаги сме имали интерес да строим там. Има много интересни проекти. За наше съжаление, един от проектите, които бяхме спечелили, за съжаление беше замразен с падането на цената на петрола преди няколко години. Сега пазара отново се върви нагоре, развива се, надявам се нови проекти, интересни за нас да има там. Както в Ливан, така Саудитска Арабия, Катар. По какъв начин се различават или пък с какво са сходни пазарите там в региона и тук българския от позицията на Хоризонт Иванов? Позицията на строително-инвестиционна компания, сега със сигурност ние предпочитаме да работиме с западни инвеститори. Много по-така предсказуеми са. По-спокойно е, вероятно. По-спокойни, защото не е тайна, че арабите общо взето преговаряш, нали... Там може да се поменят условията. Стискаш си ръцете и се започва и се казва yes, but, и се започва от начало понякога. Но пък има много интересни проекти и наистина обемите там са огромни. Огромни са. Има ресурс, финансов ресурс. Така че те нещата се допълват. Нали, да, малко е по-несигурно. Нали, много е важно е да си, пак казвам, с надежден партньор, за да си сигурен, че накрая, в крайна сметка, освен че ще бъде направен дания проект, ще си вземеш, нали, и парите. Защото има случаи, когато работиш, строиш, изграждаш. Да, риска си го има. Риска си го има. Затова казвам, че партньор, който да е добре позициониран там, да се знае нормативната база, за да може по-спокойно да върват нещата. Понеже споменахме Русия, предполагам, че и там е интересен пазар, предвид най-малкото мащабите му. Там силно имаме няколко сериозни проекта. Един океанариум, нали, освен Олимпийски огън в Сочи, имаме един мултифункционален проект, мултифункционална зала, океанариума, както каза във Владивосток. Редица проекти. В момента преговаряме също за голям проект, производствен, за изграждане обаче на металната конструкция. Тоест, в чужбина, честно казано, предпочитаме да бъдем подизпълнители и то по частта, която наистина правим, работим добре, изграждане и монтиране на метални конструкции. Нещо, което го разбираме и през годините сме по-спокойно доказали. По-спокойно ли е така? Каква е причината? Ами вижте, в чужбина трудно е да бъдеш, нали, главен изпълнител или да направиш проект. Не ви проект. Допуска самия пазар или вие по-скоро нямате желание да... И двете. Риска е по-голям за нас. Трудно, както сега в България. Нали, България е малка дестинация, но в Русия има големи строителни инвестиционни компании, които обикновено са главен изпълнител. Но радостното е, че те пък търсят по-малки компании като нас, нали, които да свършат същинската част от работата. Защото една метална конструкция, ако вземе спортната зала Армеец, нали, имаме много бетон, имаме много неща, но същината и най-сложната част е именно покрива, металната конструкция и самия покрив. Така че за нас е интересно именно да работим с метал. Не казвам, че изключваме, нали, да работим с стоманобетон, но метал определено ни е любим. Да се върнем тук в България, пак по отношение на Леони, до кога се очаква да има така строителни дейности, кога ще бъде финиширано целият проект? Така, значи договора с Леони, по договор, имаме договор за наем с тях, дългосрочен, за 15 години, т.е. ние изграждаме и отдаваме под наем. Те съответно трябва да стоят 15 години. Тук е място, може би да кажа, да бъдат спокойни всички, договор е доста така добре подсигурен за Хоризонт, така че ние вярваме, че Леони наистина ще стоят 15 години в Плевен. Първите 5000 квадратни метра, буквално след няколко дни, до 2 седмици, трябва да бъдат отдадени вече и те да почнат да оперират. Да вкарват оборудване, съответно, да се назначават персонал, дай Боже това да работят успешно. Това е около една шеста някъде от да, всичко. Това е около една шеста, първите 5000 квадрата. По тяхни данни знаем, че около така началото на януари се планира вече 200 работни места да са открити. А цялата инвестиция ще бъде готова август 2019. До тогава на етапи ние ще им отдаваме на няколко пъти по 5000 по 5000 квадратни метра, за да могат те... Приблизително след една година. Приблизително, да, след една година от сега. Нали,
Трябва да кажем, че тя сградата частично е съществуваща, има дострояване и реновиране, така че Соколица окей за нас. Даже смятам, че ще можем да им дадем изцяло сградата преди август месец до година. Вървейки към финал, какво да очакваме още от вашата компания като интересни проекти? Еми, очаквайте, както се казва, неочакваното. Надявам се скоро да имаме наистина поводи за нови срещи. Преговаряме с няколко компании, една от които е също немска, пак става по-за голям така инвеститор, около 1000 работни места, пак в Северна България. Надявам се, има и други запитвания, преговори, така че истински се надявам да възродим северо-западна България, така както на всички нас не се иска. Защото не е тайна, че Южна България е доста по-развита в момента от Северна. Пожелавам успех. Успех, Светослав Богалински ни гостува. Сега на кратка пауза и се връщаме в студиото.